Здравейте! Ето ни в ден 3 от нашия маратон за промяна на навиците. Днес сме в последния ден, но това не значи, че трябва да прекъсваме да работим заедно. Целта ни днес е да ви дам повече насоки към това какви са инструментите, които може да използвате, докато изграждате вашия нов навик. Ще направим малък преговор на предните 2 дни и ще ви дам инструментите, с които може да направите първите си крачки, ако все още не сте започнали. Така че да започваме. За тези, които не ме познават, аз съм Анета Пълнова, доTERRA Wellness консултант, сертифициран ароматерапевт към Center of Excellence, сертифициран ароматач специалист и вдъхновител за промяна на навиците. От 2 години ми е мечта да работя като здравен треньор и сега мога да се похваля с щастието, че вече уча тази страхотна дисциплина, която смятам, че има много бъдеще в България и много полезности, които може да се използват. Приемете здравния треньор като вид психолог, който обаче не работи с психоемоционалната ви страна, а по-скоро ви мотивира и ви подкрепя по пътя ви към вашето лично създаване на здравословни навици. Здравният треньор не дава препоръки, не прави предписания, той просто ви подкрепя и изцяло се води по вашия начин, по вашето желание. И така, да започнем да говорим за това какво са навиците. Навикът е автоматичен избор, който оказва влияние върху съзнателното решение, което го следва. Действията, които предприемаме без да се замисляме, определят избора, който правим, когато мислим. Това е фундаментално нещо, което трябва да разберете, че и да мислим и да не мислим, навиците са това, което определят избора ни. Навиците са тези ежедневни решения, които взимаме и определят начина ни на живот. Затова няма да е пресилено да кажем, че те са това, което определят колко сме здрави и колко добре се чувстваме. В ден 2 говорихме за колелото на живота, за тези 10 сектора, които трябваше да си отсветите и да запълните спрямо вашето усещане. Говорихме много подробно за тях и съответно говорихме за смарт целите и как трябва да изглежда една цел, която е смарт, да отговаря на тези 5 признака, за да бъде, добра за изпълнение и да можем да имаме резултати от нея. Колкото повече решения са предварително взети, толкова по-лесно изграждаме навика. Предварително е добре да решим, ако сме решили да работим по втория сектор, по движението, в кои дни от седмицата ще тренираме, от колко до колко часа ще тренираме, къде ще тренираме, как ще тренираме, с кого ще тренираме. Ако всичко е предварително планирано, има огромна вероятност това да се случи. Ако просто пусня във въздуха, започвам да спортувам, най-вероятно нищо няма да се случи. Когато започваме изграждането на нов навик, трябва да започнем от една проста, конкретна задача. Най-лесно става, като обвържем съществуващ навик с новия, който искаме да внедрим. И това е примера, който да следвате. След като настоящия навик, новия навик. Тук съм ви дала един пример. Ако искате да започнете да медитирате, например, може да си кажете, след като си направя сутрешното кафе, ще медитирам 5 минути. Тоест, тук имам вече конкретно време и обвързано с време и точно след какво действие наше ще правим новото нещо, което искаме да правим. По този начин може да внедрите и след като си измия зъбите, ще изпия една чаша вода. Или след като се върна от работа в 6:30, започвам да правя йога на килима вкъщи
точно 35 минути. И ще следвам еди коя си йога инструкторка и нейните записи. Това е конкретиката, която търсим. Нещо съвсем ясно, нещо, което да ви е просто, когато го кажете, да ви е абсолютно ясно какво се изисква от вас да свършите и тогава ще се получат нещата. И тук съм ви подготвила няколко техники за прилагане. Техника 1. Направи го лесно. В човешката природа се спазва закона за най-малкото усилие, т.е. когато трябва да избираме между няколко опции, човек съвсем естествено се насочва към опцията, която изисква минимално количество работа. Така че измислете го така, че да ви е лесно, за да може да се случи. Техника 2. Направи го предвидимо. Използвайте календара в телефона или в настолния си календар. Отбележете си дните, в които ще спортувате и не ги пропускайте, не ги заменяйте с други ангажименти. Това е все едно да кажеш, че ще вечеряш в 7 и да не вечеряш. По същия начин е със спорта. Като си казал, че вторник ще ходиш на аеробика, отиваш на аеробика и никой и нищо не би трябвало да те спре от това. Аз обичам да предизвиквам себе си, обичам да работя върху слабите си страни, така смятам, че ги заздравявам. И знаете ли, когато нещо ви е трудно, как да го направите да ви стане лесно? Ами като го правите отново и отново и отново. Например, коремните преси, ако започваме сега да правим за първи път, най-вероятно ще направим 4, 5 максимум. Но ако правим коремни преси всеки ден, с всеки ден ние ще правим повече коремни преси. Тоест, след един месец ние може да стигнем до 100, защо не и до 150. Колкото повече правите едно нещо, толкова по-лесно той ви става и става с лекота. Техника 3 всъщност е повторението. Това е коремната преса, например. Ако искате да усъвършенствате един навик, то включая в това да започнете с повторенията, а не да гоните съвършенство, защото ако чакате да се получат перфектната коремна преса и да правите само по една, най-вероятно там ще си останете. С всяко повторение комуникацията между клетките се подобрява и невронните връзки се заздравяват. Това мога да го кажа от личен пример, тъй като аз и сега презентирам и съм с ужасна сценична треска, но не спирам да излизам на сцена, не спирам да говоря пред хора, не спирам да правя събития, защото така тази слаба страна, която аз имам, всъщност вече е по-малко слаба. И след време, наистина вярвам, че тя ще ми стане една от силните страни. Колкото повече пъти аз излизам и говоря пред хора, толкова по-лесно става и толкова по-приятно аз изживявам всяко едно събитие. Даже сега бях на пролетния тур на Дотера. Част от презентацията всъщност съм я взела от лекцията ми тогава, защото пак говорихме за навиците и за това колко са важни те. Защото наистина тази мечта, която имам и по който път вървя сега, ме изпълва с огромна радост и щастие, че наистина успях да намеря време и начин и училище, което да ми даде нужното, за да се справя с тази моя мечта и скоро да бъде реалност. Техника 4. Подходящата среда. Една от най-ефективните стратегии, които може лесно да приложите, за създаването съответно на добри навици, е да се присъедините към тази културна среда, в която вашето желано поведение всъщност е нормално за тях. Тук съм сложила снимка на една наша сбирка, която правихме. Показвах на моите момичета една ароматач демонстрация. Ароматач е техника за прилагане на етеричните масла върху гърба и стъпалата. И тук правих просто демонстрация, за да им покажа, да се докосна до нея, да им покажа колко необятен е ароматният свят на Дотера и колко много нови неща може да научаваме всеки ден. Така че обградете се с хора, които имат навиците, които вие бихте искали да имате и ще ги усвоите бързо и лесно. Дотера наистина е много
животопроменяща и човекопроменяща, защото наистина, когато влезеш в тази общност, ти се срещаш с хора, които вече имат променено мислене. Мислят за себе си по друг начин, грижат се за себе си и за семействата си по друг начин. Съзнателно обичат да помагат, да са в полза на другите, на обществото. И вече полека нещата наистина хората те променят неимоверно. Аз наистина смятам, че съм много по-добър човек, отколкото бях преди 7 години, преди да започна работата си с дотера. И съответно, използването на етерични масла също е навик, който се изгражда и съм сигурна, знам, че дотера може да даде различни инструменти, които да подпомогнат процесите на промяна, но желанието и волята трябва да идват от вас. Няма как да очаквате някой друг да свърши тази работа вместо вас. Така че без желание и воля нищо няма да постигнем. И тук искам да ви попитам, вие какво правите, когато имате главоболие? Или вие какво правите, когато сте прияли и ви боли корема? Или какво правите, когато имате мускулна треска? Или когато усетите, че се разболявате? Това е много важно. Какво правите? Това е вашия навик, как се грижите за себе си, за вашето здраве и за здравето на вашето семейство. Казвам го, защото има наистина много хора, много момичета, които се регистрират, правят и личен акаунт при мен в дотера, аз им ставам личен консултант, оформяме комплекта, така че да подкрепя тях и цялото им семейство, правим консултация кое как да използват и те после го прибират в шкафа и когато имат главоболие, не се сещат да извадят диблостика, който са прибрали, който са си купили точно за това, а посягат към нещото, което правят по принцип. И съответно етеричните масла, това, за което си инвестирал немалко пари и което може да ти помогне наистина да промениш живота си, стои в шкафа. Така че помислете какви са вашите навици и това, което искате да промените, осъзнайте го, за да може да го промените. Тук идва ред на нашата домашна. Това са 4 въпроса, които искам да си отговорите на тях на един лист. Писмено. Сядате и пишете. Защо ти е нужен навикът, който искаш да въведеш? Този навик, който вчера трябваше да оформите като нещо, което ще променим. Втория въпрос. Какво ще се промени в живота ти, ако успееш да постигнеш тази промяна? Третия въпрос е да го оцениш колко силно искаш, колко си готов за тази промяна от 1 до 10 и какво ти пречи да го направиш е четвъртия въпрос. Отделете си време, седнете и отговорете внимателно на тези въпроси. Ще съм много щастлива, ако ми споделите вашите отговори. В Viber канала имате абсолютна конфиденциалност. Той е канал, така че телефона ви не се вижда и не е достъпен за другите членове на канала. Но ако все пак се притеснявате, може да ми го изпратите на лично съобщение. Някои от вас вече ми изпратиха техните колела, за които съм ви много благодарна и чакам да видя оформените ви цели, момичета. Действието е пътя към промяната. Трябва да се действа, за да се получат нещата. И тук ще говорим сега за 10 сектора и ще ви дам варианти, които можете да имплементирате във вашето ежедневие за промяна на тези сектори. Ако проблема е в здравето и вие сте решили да променяте този навик, някои от навиците свързани с здравето, ще говорим за тях. Здравето е състояние, в което сте в мир със себе си и околния свят. И това са моите спасители, когато говорим за здраве. Тези 3 шишенца са Lifelong Vitality комплекта или комплект за жизненост за цял живот. В него се съдържат Микроплекс ВМЗ е комплекс от витамини и минерали. В състава му влизат и цели храни на прах, като кейл, мактаноз и разни други неща, които рядко хапваме.
Омега есенциални масни киселини. Знаете, че те са изключително важни за работата на мозъка и на клетките. И алфа ЦРС е антиоксидантния комплекс, който ни помага да се защитим от оксидативния стрес и от стреса, който ежедневно изживяваме. А OnGuard, който виждате това прекрасно шишенце, това всъщност е моя първи досег с етеричните масла. Първото етерично масло, до което се докоснах и което всъщност отвори вратата към моята личностна промяна. Не знам дали знаете, но моята дъщеря беше много болна в детската градина. Много боледуваше, имаше ринкитни пристъпи и разни други проблеми, които аз изключително много се борих, за да намеря натурално решение. И трябва да изключим звука, така. И всъщност OnGuard е нещото, което помогна да върна баланса и здравето в моето семейство. Оттам насетне се промени целия ни живот. Аз започнах с дотера заради детето, но станах дотера заради себе си, защото начинът, по който тя ми въздейства, на мен ми харесва. И искам да продължа по този път. Ако проблема в сектора здраве е свързан с вода, решението, което мога да предложа, е да си добавяте цитрусово етерично масло във водата, така че да направите по-пивка, по-вкусна и да може по-лесно да приемате необходимото количество. Защото цялото ни тяло е, колко беше, 80-90% от нашето тяло е вода. Всички метаболитни процеси, междуклетъчно общуване, една голяма част от всичките процеси, които се случват в нашето тяло, има нужда от вода, за да се случат тези процеси. И когато ние не приемаме достатъчно вода, нашето тяло страда и има нужда да издърпва вода от костите, да издърпва вода от кръвта и започват едни обеднявания, които и разбалансирания на организма ни, които довеждат след това до много по-драматични промени, които понякога са и необратими. Водата е нашето гориво, така го приемете. Без вода не може да се случат основни процеси в нашето тяло. Може да си пресметнете необходимото минимално количество е вашето тегло по 0,33. И това са литрите, които трябва да изпивате на ден, на денонощие, за да може да функционирате правилно. Добре е да не приемате огромни количества вода след обяд и вечер, защото така затруднявате работата на бъбреците. И добре е да разпределите дозите нормално в рамките на целия ден. Знам колко е трудно и аз съм била там. Мога от личен опит да ви споделя, че колкото повече пиете вода, толкова по-лесно става и имате нужда и ожеднявате. И въобще много се променят нещата. Така, това е за цитрусите. Ако има проблеми с храносмилането, решението са ензимите и Zengest етеричното масло, което виждате отляво на вашите екрани. Когато не храносмиламе правилно, след определена възраст, имаме недостиг на ензими в организма и колкото и богато да се храним, ние не можем да усвоим тази храна, тъй като тя е цяла, а трябва да се раздроби на микроелементи, за да може да я усвоим през храносмилателната система, червата и кръвта. И ензимите ни помагат за този процес, а Zengest има много добри отзиви при хора, които са имали често проблеми с недобро храносмилане, с неприятни усещания в стомаха. Zengest може да ви свърши много добра работа. Виждате, съдържа 7 етерични масла и всичките съм сигурна, че ги познавате като подправки и билки, които подпомагат нашата храносмилателна система. Ако имате проблеми с здравословното тегло, има цяла метаболитна система, MetaPower, която може да подкрепи вас. В нея се включват освен етерични масла в различни форми на перли и дръжета и
колаген и електролити, които цялостно да подкрепят работата на тялото на клетъчно ниво. Няма да се спирам подробно. Всеки може да се допита до мен, ако има нужда от повече информация за някои от продуктите. Ако имате проблеми с имунитета, решението е OnGuard, тамян, чайно дърво и Air. OnGuard, любимия ми, съдържа див портокал, карамфил, канела, евкалипт и розмарин и е имунната смес на дотера, която може да ни помогне да изградим имунитет и да се справяме с неразположенията по-бързо. Чайното дърво също подкрепя респираторната система заедно с Air, а тамяна подкрепя на клетъчно ниво цялото ни тяло. Втория сектор. Да, знам, здравето, вижте колко слайдове имаше за него, но това е фундаментално звено. Имаме ли проблеми с здравето, няма как да сме щастливи, няма как да ходим да спортуваме, няма как да изпитваме радости, така че наистина, ако имате проблеми в това звено, съветвам ви да започнете от него, за да решите и следващите проблеми, ако има такива, надявам се да няма. Но вторият сектор, движението, проблема може да бъде болка и тогава може да използваме цялата Diblo серия или етеричното масло от Copaiba, които обезболяват по натурален начин с естествени растителни масла и без да нарушават други механизми в нашето тяло. Наистина има страхотен болкоуспокояващ ефект. Аз при мен си използвам този Diblo крем. Имам и Diblo стик. Без Diblo просто в чантата ми не оставам, защото често имам проблеми с кръста заради работата ми, която е свързана с много стоене на стол. Наистина много ми помага да се справя с тези неразположения. Сложила съм ви една рецепта за тези от вас, които вече имат етерични масла в къщи. Може да ги използвате и в тази седмица, когато не се чувстваме добре. Салвията е прекрасно масло, подкрепящо женската хормонална система. Майораната е за всякакви спастични болки. А дивия портокал и ментата имат добри болкоуспокояващи свойства и помагат за добро настроение, така че цялостно да може да се справите по-лесно в тази седмица от вашия цикъл. Ако имате нужда от енергия, тук отново виждаме Lifelong Vitality комплекта, който естествено, ако нямаме енергия, най-вероятно имаме някакви пробивни, някакви празноти, клетъчни дупки, липси и всякакви такива неприятности. Това може да се оправи, като захраним тялото на клетъчно ниво и това става чрез MetaPower, чрез Lifelong Vitality комплекта. Той е основа на всеки един протокол за промяна на здравето. Mitomax е един комплекс, който освен етерични масла съдържа в себе си и билки като ашваганда и стамина, които се познавате ги като билки, които подкрепят енергичността на тялото. Насищат ни с кислород, помагат на нашите митохондрии, нашите електроцентрали да работят по-ефективно и така да се справяме, да се заредим с повече енергия. Mitomax е много добро, ако прекалявате с кафето като заместител или ако след обяд много ви падат батериите, също може да изпробвате как ви се отразява MetaPower Mitomax. Когато говорим за настроение, дифузера е много добра ароматерапия, също и Motivate Rolona, който може допълнително да ни мотивира да станем от леглото и да тренираме. Третия сектор е околната среда. Естествено, дифузера също допълва тук, за да можем да имаме добра среда, без токсични ароматизатори, синтетични около нас, съвсем натурално да прочистваме въздуха и да го обогатяваме с приятни аромати. Аз използвам и почистващата смес на doTERRA OnGuard, която виждате тук в това шишенце. Това малко шишенце е концентрат, разтварям го и си приготвям с него спрейове, които почиствам си банята, почиствам си мивката, почиствам си кухненския плод, защото е абсолютно безвредно. И много дълго време ми стига, тъй като е концентрат.
Сега съм ви приготвила една мини рецептичка, как може да си приготвите спрей за почистване на дома за масла. 100 мл бял оцет слагаме в 500 мл шишенце, допълваме с вода, добавяме 30 капки воде, 5 смес, разтръсваме и сме готови да го използваме на всякакви гости, да почистваме нашата кухня, спалня и въобще целия ни дом. Стигнахме до четвъртия сектор, вече се уморих, но остават още малко. Връзките или любовта и партньорството. Само ако обичате себе си, сте способни да давате любов и на другите. Не се мъчи да изчистиш ума, вместо това изчисти сърцето си, е казал Чарлз Буковски и наистина е така. Ако сърцето ни носи тъга, омраза, ако се чувства предадено, ако такива неприятни емоции, няма как ние да изчистим ума си, няма как да сме грижовни за другите, ако сме токсични за себе си. Така че започнете да работите първо от себе си. И един от начините е да се присъедините към доTERRA. Социалният живот, петото звено, е всъщност моите момичета, моите приятелки. Една голяма част от приятелките ми се включиха в доTERRA, защото видяха моята промяна. А една голяма част от приятелките ми, всъщност аз ги получих чрез доTERRA, защото те дойдоха при мен, за да ги консултирам и създадахме такива отношения, които вярвам, че ще ни бъдат за цял живот. А социалният живот, говорих много вчера за него, колко е важен и ние, жените специално, имаме нужда от нашата женска енергия да се обогатяваме, като общуваме с други жени, като създаваме женски неща, както правя работилнички за серуми, скрабове и всякакви други неща. Тогава общуваме на съвсем друго ниво и тогава енергията е различна. Но вие може да решите да обогатите социалния си живот по друг начин. Важно е да го направите по вашия начин. Шестия сектор е радост. Каквито са нашите мисли, такъв е и живота ни. Има много етерични масла, които могат да допринесат за радостта в живота ви. Основните са цитруси, защото те по принцип носят радост и слънчево настроение. Има много други. Ако имате нужда, може да се консултирате безплатно с мен и да ви насоча какво може да използвате, да пробвате. Седмия сектор е духовността. Говорихме, че това няма общо само с религията. Тук говорим за медитация, за връзка с себе си, дихателни практики, визуализиране. Много неща можете да направите, за да вържете вашия разум с вашето тяло. И медитацията я практикувам може би повече от година. Мога да кажа, че наистина има страхотен ефект в избистряне на начина, по който мислим. Изумена съм, само като си помисля за някаква пречка, нещо, което трябва да реша някакъв казус, мозъка ми веднага ми посочва решение, понякога ми посочва няколко решения. Преди не беше така. Убедена съм, че това е свързано с редовното медитиране. Медитирането, освен това, ни кара да практикуваме и дихателни практики, които развиват зоната на белите дробове. Въобще цялостно ни подкрепя. Може да си използвате медитацията, която аз ви подарих вчера многократно. Може да използвате други. Намерете вашата. Важно е просто да отделяте едни 10 минути на ден, за да се свържете, да позволите на тялото ви да се свърже с ума, защото просто много се изгубваме в ежедневието. Осмия сектор е образование. Променете мисленето си и ще промените живота си. Няма как, ако правим едно и също нещо, да получаваме различен резултат, така че постоянното обогатяване и търсене на нова информация, нови знания, нови умения всъщност ни прави по-добри хора. Кариерата, аз мога да говоря от гледна точка на доTERRA, въпреки че имам и друга фирма, семейен бизнес със съпруга ми, но доTERRA всъщност си е лично мое
нещо, което го чувствам даже като дете, което има нужда от грижи, има нужда от внимание, но всъщност ти дава и много. Дава ти много любов. Кариерата с дотера ти дава свободата да изграждаш свой бизнес, както ти решиш, и да печелиш доходи, докато помагаш на хората да бъдат по-здрави и по-щастливи, което ти носи и лично удовлетворение. Лесно е, не се изисква огромен начален капитал и се обграждаш с хора като теб. Ти избираш с кой да работиш. Много може да говорим за дотера, но днес вече сме на половин час, бях предвидила толкова. Ако имате нужда от повече информация, казах ви, насреща съм. Това са част от доходите, които може да се получават в дотера. Естествено, те са обвързани с продажби, с екипност, както всяко нещо, както всеки бизнес е свързан с клиенти и с продажби. Така че и тук е същото. Мрежовия бизнес е като всеки друг бизнес. Взимаш един продукт и го продаваш. Аз съм на втората стълбица тук, премиер. Мога да кажа, че стигам горе-долу до тази сума на месец. 600 евро. За сега. И финансите, последната зона. Тук, ако имаме проблем, трябва да започнем с целеполагане и контрол на импулсивните покупки. Мога да ви препоръчам различна литература. Книгите на Харв Екър са много добри. Тази, която четах, беше Мисли като милионер и ще станеш милионер. Или Робърт Кийосаки, неговия богат татко, беден татко. Много и литература има по въпроса. Съветвам ви да вземете да четете и така ще намерите вашия начин да съставяте бюджет и да се вмъквате в него. Сега ми хрумва това, което най-много ми хареса в книгата на Харв Екър, който следвам също. Той прави много онлайн обучения. Не е някой скофял стар, умрял отдавна автор. Съвсем съвременен е. Той предлага бурканения метод, т.е. когато си вземете дохода за месеца, вие си взимате едни, колко са, 6 буркана и в тях разпределяте доходите си. Докато не започнете да разпределяте, няма как да се получат нещата. Много хора казват, аз няма как да спестявам, като едва свързвам двата края. Няма как да се променят нещата, ако не променим начини на бюджетиране. И Харв Екър казва, че трябва 50% да отделяме за ежедневните си нужди, а другите 50% да ги разпределим съответно за 10% за образование, 10% бели пари за черни дни, 10% имаме за фондът и аз съм човек, т.е. просто да ги изхарчите за нещо, да се изкефите. 10% са за кредитиране и 10% са за финансова независимост, т.е. влагате ги в някакъв фонд, който да ви носи след това приходи. И това е, момичета. Стигнахме до 10-те сектора. Дадах ви много инструменти, дадах ви много теми за размисъл. Сега нещата са във вашите ръце. Напомням ви за домашната, да си отговорите на тези 4 въпроса. Ще се радвам да ги споделите с мен. Дали в групата, дали на лично съобщение. Ще ме зарадвате, ако видя, че наистина работите и се променяте. И аз съм всъщност причината да стигнете до тази промяна. Това не е краят. Ще продължавам да ви давам полезна информация в канала. Сега имахме просто маратон, в който се виждахме всеки ден в рамките на тези 3 дни. Сега ще имам нужда от малко почивка и презареждане, за да се върна с някоя нова изкряща идея. Благодаря ви, че сте част от моето общество, че сте част от моя живот и наистина се надявам да ви обогатявам и да ви светват някакви лампички, когато комуникираме, които да ви карат да подобрявате себе си всеки ден. Благодаря ви за вниманието и ако имате нужда от мен, докато се сертифицирам като здравен треньор, работя безплатно,
запазете си час, ще ви обясня как работя, ще се радвам да бъда полезна на максимален брой хора. Това ще е практика за мен и със сигурност ще е полезно и за вас. Относно дотера, винаги съм на разположение за консултации. Пишете ми, звънете ми, ще си оговорим час, когато на вас ви е удобно. За мен това е страхотно лично удовлетворение и го правя с огромна радост. Благодаря ви отново за вашето внимание, за тази вечер, когато бяхме отново заедно и до нови срещи!